Здравейте всичко от ме гледате, аз съм Ценова. Какво става сега? Ще си продължим нашата предиска, как се прави. И днеска ще правим старо българска къщичка. Ще е основно от камък. Да. Така. Едно, две, три, четири, пет. Да, това е моя запазен, тип настроена къщичка. Ще е изцяло от камък, не както, например, ги правят отдолу с такова блокче, Stone Bricks, а не само с cobblestone. Тук си не съм играла Minecraft. Щях съм забрал как се казваше това купче. И така, аз бях подготвил нещата, ама за жалост малко промених дизайна и са добре. Чакай да видя нещо. Четири. Да, само да си припомня нещо от предишната къщичка. И God damn it. Хоп. Не знам, май стария свят дед правихме на голямата къщичка, съм го изтрия. Какво? Какво? Чакай. Тук... Да бе. Извинете. Аз... Така, само... Бачък. Да, ти ще имам бочи. Залъка. God damn it! Хоп. Уф. Забим се тази песен на главата. Джорджа на 1001 нощи. 1000 нощи ли беше или 1001? Не знам, пишете в коментарите. Написах отдолу под коментар. Джорджана си голяската. Да. То Джорджано не може да пее много добре, ама е смешно.
И става. В смисъл, то се знае, че не може да пее добре. Хоп, хоп. И така. Хоп. И какво? Върнем се зарядното, хора. И мамата едно влезе току-що през вратата. Както казва Кирил, както казва Кирил едно. И мама да плей влезе през вратата. Така. God damn it. Да, така е екстра. Така слагам той. Я видим колко съм. О, що? Аз чак се очудвам толкова. Как ти толкова бързо ги правя? Самите къщи. Що времето? Много бързо. Странно. Мисля да го заместя това с такова. Да, по-модерно черно. Черното е по-модерно. Колко от белото. Така. Нещо ми се стори. Котамит! Хоп. Така. Тук на долния етаж няма да има, защото ще направим така. Тя така ме вратна. Какво сме вратна? Дадох най-доброто от себе си хладна. Така. Хоп. И тука. Така. И тук така. Отгоре върху това може да сложите, например, тази вазичка и салати. Например, салати да речем това. Хоп. Готово. И хубаво става. Защото цихна. Ще кажа аптих. И също тази хора откачам. Цено откача. Също значи това често тук горе. И 3, 4. Хоп. 3 често. Да. Но е малко празно. За това пак ще сложим секция. Хоп. И хоп. Не.
може би... Хоп. И... Не. Майкъл. Абе. Хоп. Просто си... Абе, както искате си декорирайте, аз така ще сложа. Хоп. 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 Тук. Бързо. Може да си сложите, например, нещо като вана. Вана, джакузи, както искате го казвайте. Тук. Така. Сериозно. Нещо като джакузи. Просто джакузи. Да. Ами, това беше поредния клип на как се прави. Абонирайте се, дайте положителен за този клип и до скоро!